От YouTube, ние сме геймплей вегетата и сега ще ви покажа как да се свалите интернет 3.7.9.5. Първо, ако сте свалили от Steam, влизате си в Steam. Когато го направите, цъкате десен бутон на играта. Цъкате преглед на сваляемо съдържание, ако ви е на английски или на български, цъкате този. Сега да ми зареди, че нещо... Да. Когато отидете, цъкнете предпоследното бети, както ми намериме на български, пък ако ви е на английски, пак трябва тук да го цъкнете. Значи, този код трябва да го напишете, ще го има към линка на описанието. Щом напишете този код, цъкате проверка на кода. Ако ви се появи нещо тук, значи ви ще цъкате ето и Preview Public Test Branch. И щом го таковате, затваряте го и после тук ще ви пише, че са тегли нещо и щом стане на 100%, играта ще ви е готова. Аз дано клипчето да ви е харесало, дано да съм ви помогнал и чао!